Game. Ние ще водим наистина мрежова сигурност. Защо мрежова сигурност пише писане на сигурен код в програмите? Защото така се получава, че всичко в мрежата в момента е някакъв вид софтуер. И така или иначе, колкото и да гледаме мрежата като мрежа, на практика повечето атаки са свързани с софтуер, който върви в тази мрежа. И така или иначе повлияват на мрежата. По принцип, освен самото нещо, което е свързано с мрежата, сигурният код на нашия на спестимови мрежи техници. И идеята на този курс е да ви помогне на вас, като започнете някаква работа, не дадите да пишете код. Фактите показват, че новите програмисти пишат неща, които са по книга, но не се замислят за как това нещо по книга на практика живее в реалния живот. Т.е. този код, как другите ще го ползват. По книга примерите са много хубави, те са примерите, да могат да се научите как да програмирате. В този курс ние ще се опитаме да ви покажем как да не програмирате, за да може да напишете нещо по-кадърно, по-правилно и в същия момент хората да бъдат доволни от това, което да сте направили. Така, както казах, почти всичко при нас е софтуер вече. Вие можете да си намерите даже Switch, който не рънва софтуер в момента. Невъзможно почти. Даже сигурно изобщо невъзможно да си намерите такъв Switch, който да има само чип за Switch. Едно време имаше, сега вече почти всичко се настройва с допълнителни софтуер, който се качва. Дори на сапонетите, които ползват интернет доставчиците тук в София, отиват, взимат там 1000-2000 Switch-а и минават един човек с едно кабелче, да ти насипа софтуер на сапонетите. И тия малко са толкова Switch лепят. Така че дори тези глупави девайси имат някакъв софтуер, с който ръва на тях и съответно някой е писал този софтуер. Имайте преди, че ще се очудите колко софтуер е писан от начинаещи, много начинаещи програмисти и той работи в продъкшън. В моят случай асансьорът на нашата сграда със сигурност е писан от някой много голям компак, който никога не знаем какво е алгоритъм, за да може да се ориентира в тази посока. Подобни неща се случват с мрежните девайси постоянно. И тъй като в момента има един много голям бум на мрежовите девайси, които да слагат именно Linux върху Switch, Linux върху рутер и въобще софтуерни рутери и Switch-ове, мрежата е много афектирана от кофти софтуер. И проблема на тия девайси от момента идва, че те искат много бързо да ги пуснат на пазара, което много често води до много бъде. Така, вие ще пишете софтуер, не за това сте влезли в Ели, предполагам. В този момент, когато започнете да пишете софтуер извън Ели, имам предвид за вкъщи или за работа, няма как. Няма човек да не се дава друга, защото сме хора. Софтуер, който може да пише софтуер, също се дава друга, да бъде на време. Така, в тия бъгове обикновено те повече са безобидни, вече толкова много, че има някакъв проблем, примерно на веб страничката излиза нещо, ама така 10 пиксела дясно трябва, няма значение ли, не е направеното място. Тия бъгове обикновено не ни пречат много. До момента, в който тия бъгове просто не се появят да станат малко по-лоши за вас. Тези, които вие създавате, първоначално ще ви научат какво да направите. Обаче тези, които вие създавате, освен ако няма да добър ментор, който да ви казва, такива грешки са много опасни. Това не се прави по този начин, защото е този лош човек, чичко е тук, ще дойде, ще направи тези 4 байта във вашия апликейшн и изведнъж ще дъпне цялата база. И някакви такива простички неща ще ви прецакат много живота, не само в къщи, но и в офис. Идеята на курса е да ви помогнем да ви даваме за прости неща. Целият курс е само за прости неща. Тук не сме решили да се съсредоточаваме върху точно определени
атаки, на дълбоко за всяка една атака. Има някакви прости неща за началото, които са валидни за повечето програмисти. Не само за един, за повечето. Не за абсолютно всички, но покриват голяма гама на този бизнес. И тези атаки, обикновено ако не ги разбирате, ще ги повтаряте, ще ги повтаряте, ще ги повтаряте, може на 50 години пак ги повтаряте. Ако някой достави и не ви каже, това не се прави по този начин. Проблема на това нещо е, че дори добри програмисти са правили такива големи грешки. Има един университет, Вашингтон, които са много известни с писането на сигурен код. Точно за това, че хората там наистина ушком се разбирали, хората преподаватели, програмиране това нова. И както ушком се разбират, така са написали един от най-големите конкурси при 10 години като софтуер, като имаме като сервис и един. 20 страна. Така, няма значение колко сте добри, ако никога не сте чели за видовете атаки, свързани с софтуера. Идеята е ние да се опитаме да ви покажем основни неща. Основни простички неща, които ако спазвате правилното какво да не правите, най-вероятно ще си спестите много мъки и даже може да настроите качество на някой колега, защо така не се прави, защо това е лошо и даже да му експлоатирате софтуера, да му покажете ли колко лошо, кое е написал той. Така, да става екипа, сега не сме всички тук, защото това е работно време в момента, ние всички работим и не е много удачно за нас следове в работно време. Първо ще започвам с Васил. Това е Васил Колев. И първо започваме с него, защото той не сте уръжден ден. Моя дел е уръжден. Така. Той се занимава с системна администрация колко? Вече 22. 94-та година. Тогава е. Освен това, през системната администрация му се е налагал доста да оправя нечий код. В случая не, той не е програмист, обаче е оправил достатъчно много чужд код, за да знае какви проблеми има. И като системен администратор му се е налагал да апгрейдва чужд код, който има проблеми. Оттам продължаваме с Петко. Петко е запален във бист. Пиши на другия от известна време, колко станаха? Три години. Освен това, в принцип той помага за OpenFest, да, и Васил помага за OpenFest. Пет от последните години се занимава с мрежи доста от OpenFest и IT-то-метро. Това са малки конференции в различни градове в България. Той ще ни разкаже за web нещата, които има атаките там, които в момента мога да кажа, са най-основните атаки. Горе-долу на два дни апдейтваме security системите си в нашата фирма, само за web атаки. Другите неща ги апдейтваме примерно на месеца веднъж, но web атаките са много-много чести и много така афектират хората. Той ще разказва за тия неща. Йоан не го няма. Той ще разказва за, в нашия случай, лошия враг, Darth Vader, C-Sharp и Java, ако успеем да направим целият материал за Java. По принцип той се занимава с подобрение колко примерно 5-6 години той. Момента знаеш къде работи част това? Не е търко. Добре, съжалявам за Иван, но не съм се подготвил. Идеята е, че то прави много интересни неща, като чисто за забавление, за атакуване на езиците и точно като тяхме програмата да разказва, че някакви десни неща да се шава точно. Затова го избрахме ние, когато да направи лекциите за се шава и за Java, може би. Освен това имаме Боби Вадинов. Той ще ни разказва за Windows Security. Там нещата са сложни. Като цяло Windows, C-Sharp и Java се оказва, че се преподават в университета по-ново. А иначе извън университета е много по-сложна работа. Ние,
така. Windows много не бавяме. И нямаме преки опит с това нещо. Затова трябва да намерим хора, които наистина се занимават с това нещо и да ви разкажат за атаките, свързани с тази операционна система, с тези платформи. Затова съм се събрали този екип, 5 човека. Това е за втори път водим този курс, Management 2, писане си върху. Като първият път, колко беше и 5 години, може би, 5-6 години. От тогава нещата много са се промени. Особено към веб, тогава атаките към веб не бяха толкова. 2006-2005 сме говорили толкова, така че... Оле, значи 10 години не става. Да, Васил водим в FMI от 2006-та на сам, като когато беше в FMI? От 3-4-та. От 3-4-та, да. Първото мрежество. А ти от кога? Ясно бил. А не, да бих си и и 12-та. Добре. Значи аз бъде от 2006-та, то от 2003-та, а то от 2013-та. Това е курс, който вече курс е в FMI. Последно съм аз. Аз съм Мариан Маринов, Хакман. Аз водя последните години един системна администрация и мрежова сигурност. Аз се занимавам с системна администрация. Васил ме е учил. Не, той ме накара по-държавно. Започва се занимавам с това, с Linux. По принцип в момента се занимавам с системен архитект на две фирми, където се занимавам с SharePosting. Има много така често достъп до щупен софтуер, чупен софтуер, който ние трябва да се кърваме. Така че идеята на този курс е да ми покажа нещата, които на мен ми се натрудват на очи прекалено много в моята ежедневна работа. Накарах как да помогна, защото не мога да покрия всички неща, за които ми се иска да говорим. И той тази причина сме повече хора да направим нещо малко по-интересно. Така, някакво административни неща трябва да разкажем. Първото, това е сайта ни. То е много важно да запомните сайта ни. Всичко от тия лекции ще бъде на сайта ни. Освен това, ако имате някакви въпроси по каквото и да е, каквото и да е тема свързана с курса ни, netsec.moodus.net е мейл-адресата, на която ние ще отговаряме. Можете да ни пишете постоянно там. Имаме форумче в Moodle, ако искате пишете там, това е по-удобно. Освен това, аз ще записвам всички лекции, които правя. Което означава, че ако случайно нещо сте пропуснали или нямате възможност да бъдете на някоя лекция, трябва да болни сте, трябва да отидете при мама и тати, няма значение. Лекциите ще ги има записани. Лекциите ще ги качим на YouTube, направя се на моя акаунт и ще качим всички видеа там. Освен това, ако случайно пък ви домази да дойдете за лекция, обаче все пак искате да я слушате, да я гледате, влизате онлайн, има много линкче надолу, когато водим лекция, в момента на този линк, примерно, се вижда екрана и се чува нас. Идеята е вие да имате достъп до тази информация лесно, да не е напълно задължително да имате всеки път тук. Не е очевидно, ако сме 5 човека, може да се съберете все пак. Освен това, ако искате да задавате въпроси, когато не сте тук, ние ще висим в IRC и ще можете да ни задавате въпроси веднага и да ви отговаряме. След лекции или преди лекции също ще бъдем в IRC, ще може да намерите поне един от нас онлайн, така че да може да си зададете въпроса и някой да ви отговоря още веднага. Така. Сега ще има още нещо. Къде е YouTube линка? Добре. Няма. Ще го видя сигурно на следващия слайд. Има малко книги, които са наизвадени, по които ние ще направим този курс. Основната книга, която тръгваме, е малко странна. Да, Security Assessment, Software Security Assessment. Идеята на тази книга е принципно да научи хората как да разглеждат софтуера, предна точка на сигурността на този софтуер, аспектите на това, кой може да го атакува, как може да го атакува. И от тази книга сме си направили планчето.
след което за различните неща сме взели различни други книги. Примерно Maximum Security и Security Warrior са две книжки, които ще използваме изключително много за основните атаки, които са свързани като Buffer Overflow и Injection и такива неща. Те са много добре описани в тези две книги. Препоръчвам с всичките книги, които имат тук. Скрит Програминг кукбука е много приятна книжка, която ви дава рецепти за основни неща, които не трябва да правите и как да ги правите, тъй като вие не трябва да ги правите. Последната книжка е само за си. Миналата година излезе, много приятна книжка за с конкретно 250-300 рецепти за съответни проблеми, как хората ми показват точно как е лошен начин да се направи съответното нещо на си и как е добрия начин да го направя това нещо, като някога има два-три добри варианта, които ви показват, за да нямате проблеми с сигурността на вашия код. Така, слушам два и други книжки по време на курса, на който се сетиме някой сега. Още не сме изготвили всички презентации, съответно някоя друга книжка може да излезе като на полезна. Hacking Exposed е една поредица, която е така на малко по-високо ниво, обяснява проблеми с компютърната сигурност. Те имат няколко книжки, които са свързани с писането на софтуер и по принцип там има също приятна информация за това как се развива софтуера и какви проблеми може да срещнете. Така, този курс ще бъде изключително тежък. Курс тук очаквайте да дойде днес. Като цяло курс има следното оценяване. Минимума точка, които трябва да съберете е 60. За да можете да разберете за какво става на това, си имаме две контролни, които общо ще дадат 60 точки. Което означава, че те са 30 въпроса, всеки един въпрос носи една точка. Беден отговор носи една точка и с това нещо вие ще съберете максимум 60. Обаче практиката показва, че вероятността да съберете повече от 54-5 точки е много малка. По-близо до нулата. Освен това, тъй като трябва да добавим още някакви точки, 40 точки ви се дават от курсов проект. Курсовите проекти за тях ще говоря с мъничко. Ние ще имаме домашни, които ще дадат 13 допълнителни точки. 13 допълнителни точки са много важни, за да няма така на курса някакви въпроси, но тук една точка трябва, може да ще нещо да се направи. Този въпрос, за това ще направим домашните, домашните на този курс са изключително гадни. Тоест, вероятността да вземете точка от там е много малко в този случай. За разлика от предни курсове, които аз съм направил, където всяка една домашна е доста лесна, да направи, но за делите 15-20-30 минути е много лесно да се получи. Тук сме измислили гадни домашни, които са свързани изцяло с сигурността на софтуера. Да, първо да се върне назад. Така. Ако искате да имате 6, задължително трябва да се прави домашни. И за съжаление трябва да се направим добре домашните, така че да получите точки за тях. Така, продължаваме нататък с контролните. Контролните, който не е бил на моя курсове, тези курсове, идеята е, че получавате 30 въпроса, всеки с по 4 отговора. Системата сега ще го обясня, за да не си мислите, че може вече да се записва. Да кажем, че имаме 100 въпроса, въпреки че сигурно ще бъдат повече. Тези 100 въпроса избираме 30 равна до тях, без изобщо да системата сама избира 30 равна до тях. След това, за всеки един въпрос, избира един верен отговор. Като за някои от тези въпроси имаме по 2-3 верни отговора в базата и системата избира един от тези отговори и го слага на равно място за този въпрос. Като изгенерираме нов вариант, не е сигурно, че се използва същия верен отговор, не е сигурно, че се използва същото вярно място. Същото нещо държи за грешните отговори, като ми кажа, че държим доста повече грешни отговори. Съответно, един въпрос може да има доста комбинации на отговори самия той. На контролните внимание
дума ви, когато ви ще записвате нещо, няма да бъде много приятно за вас. За контролните, чисто статистически, ако толкова зле смятате, че ще се представите, изберете само или няма значение, ще нацелите повече точки, отколкото ако се опитвате наистина да отговорите на въпрос. Факт. Това... Има ли сме случай някой да изкара на тест с 30 въпроса с 4 отговора на всеки, да изкара 4 или 3 точки, което е трудно. Трябва да се цени от вечните работа, там много си. Много силно трябва да ги целя, защото наистина, ако само един от използвате, няма как да не се случи да оцените повече. Така, статистически това са 8 до 13 точки се получават само ако маркирате само в една колонка. Това е нашата статистика от нашите тестове, ние имаме вече доста такива. Така, домашните. Домашните са... Тази година измислени малко гадно, както казах. Ето ви няколко опана са в софтуера. WordPress, Joomla, Drupal, Moodle. Тия сме ги избрали, защото първо са много известни. Второ са веб-базирани. Трето има много често... Какво? Безкръвно. Още не съм точно да говоря за него. Не, аз не съм базиран смисъл. Да. За него се прави, че ще обясня. Тези софтуерчета тук, основната им идея е много често излизат security проблеми с тях. Но много често разбирате ние за WordPress специално и релейкът неща на WordPress, разбирате плагини, теми и така нататък, ежеседмично слагаме по 4-5 лъва в нашите security системи, за да може да филтрираме атаки по WordPress. Joomla, Drupal, не искам да го обяснявам просто за какво става на този. Ние постаме free Joomla.com и дел Joomla.com. Тези неща, ако не работихме с комьюнитито, най-вероятно ще да ги рубнат в рамките на седмица-две. Постоянно ми си за глупости за тях. Би следвало да е лесно да намерите проблем в тях, защото има много, ако се загледате. Проблема обаче е, че това нещо изисква от вас да се загледате в PHP код. Сега, ако някой от вас има любов към Python, може да намерим нещо свързано с Python, тъй като там има също интересни проекти, които са по-леки за вас, по-леки за намиране на проблеми. И последното нещо, което съм сложил тук е Linux Kernel. Очакваме ви да разбирате си. На този курс очакваме ви да разбирате си. Сега, Linux Kernel е много сложен си код. За повечето хора, наистина е много сложен си код. Обаче в него има някакви глупости, дето много често се среща така. И хората го правят, реинтродюсър ги тръгва за 2-3 месеца, за 2-3 години отново, еднакви проблеми. И някакви години в Манежба 1 бяхме да задали курс проект, който беше анализирайте security проблемите на Linux Kernel-а за последната една година. И някакви допълнителни неща, свързани с това нещо. Там се оказваме, че базирано на този анализ, доста от security проблемите, бяха 13-15% от security проблемите, бяха неща, които са срещани преди това в кръвнала. Тоест, ако някой се ровно достатъчно, така както се очаква вие да се ровите за тези домашни, най-вероятно ще може да намерите проблем, който е имало преди, и го има сега, но пък го няма в тези 5 месеца. Това е възможен кейс със Linux Kernel. За да може да получите точки за вашите домашни, на практика трябва да ни докажете, че вие сте си говорили с съответния девелопър или с някой от девелоперите на съответния проект. Ще искаме вашата имейл комуникация, ние ще попитаме съответния човек дали той наистина е говорил с вас и ако той отговори да и вие сте намерили съответно security проблем, ние ще напишем точно за това нещо. Колкото по-гадна е атаката, която сте намерили, толкова повече точки ще дадем за това нещо. Сложили сме 13 точки, защото като го смятахме бяха 13 лекции, които ще имаме. Ние е последно по една точка на лекция. Ние базираме на това, което вие сте намерили, ще ви кажем колко точки ще ви дадем от домашните. Има някои неща, които са наистина фатални проблеми в тези системи. Ето, така
степен са лоши, че не дъмпят всички юзери, дъмпят пароли, дават за възможност са лоши, тъй като администратор без пароли. И такива глупави неща, ето стават с една запитайка, ето е изтървана. За тези неща, за уеба специално, както да постигнем до дневните лекции, той ще ви разкаже повече за какво трябва да търсите. Но вие може да почнете да търсите още преди това да стигне да ви говори. Може да разгледате стария атак. Чисто статистически погледно трябва да може да намерите нещо в тази насока. Може би ще бавим и някой друг по-лесно домашно допълнително, защото трябва все пак да има нещо малко по-лесно. В случая тия тази свява, че са трудни, и аз го казвам, че сега няма да е лесно. Обаче, сигурно ще ви помогна да разберете какво не трябва да правите, защото ще видите някой как да е направил и какво се 100 000 човека плаща за това нещо. В нашия случай на нас се е налагало да апгрейдваме 100 000 инсталации на Web Application, който не е наш. Само защото има епати бъгър по него, при което ние страдаме за тях. Това нещо е колкото ние сме убедени на 100 000, обаче един познати трябва ще го направи 4 милиона инсталации на същото нещо. Сега, тогава може да е бил много малък, не една запетайка такава от тази човека. Заради една запетайка 4 милиона инсталации, това е много човек участва, докато се оправи. И докато се оправи последния, най-вероятно той вече ще бъде подменен сайта, но човека няма да бъде доволен така нататък. В случая с LinkedIn, пък много труден апгрейд, защото тя да е бутне машината, защото нашата работа 24/7 не се получава много лесно, да можеш да апгрейдиш, да е бутнеш машината и така, и да оставиш за 2-3 минути. Клиентите няма да бъдат много доволни. В случая не само моята фирма, на всяка където сме работили на Васил, на Петко и на Йоан и Боби, всичките сме на такива места, където всичко работи 24/7. На практика всичко в мрежата в момента е 24/7. Ако сайтът го няма за една минута, ти губиш много пари. Обаждат се индиец и ти казва как си му свободен целият бизнес. Това е факт. Има много манкач за тази минута и наистина някои хора тази минута наистина може да бъде изключително скъпа. И софтуерните грешки са изключително готов бизнес за атакуващи. В момента Zero Day Attack, което означава бък, който е намерен в даден софтуер, за който никой не знае в момента. Нулен ден. Никой не знае все още. Такива атаки, които са добри, имате ли дават възможност да изпитвате код от името на клиента, могат да струват до стотина хиляди долара. Съответно, това е много хубав бизнес. И освен това, тези резилвите атаки за софтуер, който вече не се менажира, което се случва след много известно време, представете си, че вие работите в една фирма, фирмата решава да затвори врати, защото ние мислим за изгодно вече бизнеса да продължат тези такъв си софтуер, обаче това софтуер го ползва именно 50 компании. В един момент от времето излиза в някаква медийна писта информация, че съответния софтуер има проблем, security проблем. В този момент тия 50 фирми имат избора да кажат, окей, ние няма да ползваме повече това софтуер. Или ние ще намерим фирма, която ще платим ние хубави пари, за да разбере този софтуер какво прави и в този да оттаря проблема. Това пак е много хубав бизнес за повечето хора. Идеята е с този курс да направим така, че не толкова неща не са проблем за вас. Така, каква ще бъде, какъв ще бъде курсовия проект? За момента още обмисляме темите. Най-вероятно до 2 седмици да финализираме темите, които ще бъдат. Една от темите сигурно ще бъде това за анализа на грешките, бъговете в Linux kernel, което е нещо, което заимстваме от най-желателно, защото го имаме. Обаче ще търсим още такива. Ще имате възможност да имате софтуерен проект. Софтуерният проект най-вероятно ще бъде да напишете
вече експлоати за определени application. Ние ще дадем нещо, което знаем, че може да се експлоатне. И след това вие ще трябва да напишете как сте разбрали, че може да го експлоатнете и второ, как сте го експлоатнали с съответния софтуер. Ще има и доста други такива, но в тази насока ще бъдат или анализ на security проблеми, или на практика писане на експлоати. Идеята за този тип проекти е да можете вие да се научите все пак на това, което трябва да правите. Да видите какво ще се случи с вашия софтуер в реалния свят. Ще бъде... В момента има милиони експлоати, които може да достъпите в интернет за всякакви видове апликейшени. Важното е просто хората как се сетили да ги използват спрямо вашия софтуер. И това прави гениалното на тия експлоати. Така, да, къде и кога, това е много важен въпрос и е много объркващо. По принцип, курсът тя ще се води понеделник втори. И по принцип, курсът ще води понеделник втори. Курсът ще бъде от 7 часа. Обаче, има проблем с това нещо. Първо, бюро беше задавал да отдейте информацията в СУСИ, съответно, тази седмица води петък. Освен това, бюро все още не е отдейтено в СУСИ и аз не знам коя зала ще бъдем в понеделник втори. И едно интересно нещо е, че следващия понеделник втори са празници, съответно, тя да пропусне другата седмица. Което навежда на въпроса е изкривана, тъй като следващата лекция пак е моя. Аз мога в петък да присъствам от 5 часа. Просто на мен петък не ми е толкова тежък ден. Мога в 5 часа съм тук в университета. Ако искате, може да направим още една лекция в петък в 5 часа. Но там нататък по-следващата седмица започвам към ден от втора от сега. Това е въпрос. Искате ли следващата седмица в петък? Да. Окей, добре. И другата седмица ще направим тук в 5 часа. И след това ще го преместим в понеделник втори от 7 часа. 4 часа. Петък ще го направим 4 часа. Днес няма да направим 4 часа. Днес е само интро, да ви запознаем с нас, с идеята на курса. Ако някой иска да го отпише, да го отписвам по това време. Защото важно е да разберете, че наистина няма да вземете лесен курса. И не има хора, които могат да искат да го посещават, но не искат да се мъчат за оценка. Факт. Приветствам ли такива хора, няма да се занимавам с оценка, просто ще научите нещо, ако го научите. Бюро се е доста върху отписване след втора седмица, така че до другата седмица трябва да си помислите внимателно дали искате да оставите в този курс или не. Специално за оценка. Иначе, може да идвате с приятелите, няма значение. Ние ще ви научим, ние ще ви говорим. Така, както казах, понеделник и вторник от 7 до 9 часа, по 2 часа ще бъде. Почивки правим, когато вие кажете, че искате да направим почивка. Това е много важно. Да, по принцип, обаче, тъй като има хора, които са били на мои лекции, аз понякога просто забравям за тия неща. Това е тази причина, какво вие да си казвате. Също нещо много важно, което се сега е, че вие трябва да питате постоянно. Материята е гадна, трудно е за научаване на първия път. Ако ви се струва, че въпросът ви е тъп и не искате да го задавате, защото е срам, ами не бъдете съмежливи, задайте си тъпия въпрос, ние ще се опитаме да ви отговорим. Ако е изключително тъп, просто ще продължим нататък, така че не го задавате пак. Така ще пропуснем смеха на хората, като обясняваме. Затова задавайте си въпросите, идеята е ние да ви научим. Ние сме тук, за да ви покажем какво може да направите вие и какво не е хубаво да направите. Когато ви питате, очевидно имате някакви неясноти и е хубаво ние да измислим друг начин, да обясним съответното нещо. Би следвало общите ни знания да дадат наистина един хубав резултат на отговора, който вие ще получите. И не ако някой ни се затруднява да ни покаже по друг начин, сега някой от другите ще може да се включи да ни обясни наистина по друг начин.
Това съм го правил от преди, мисля, че няма да е проблем за този въпрос. Както казах, не знам къде ще ме залата. Проверете в другата седмица, сега в Штотка, проверете в Суси и на нашия сайт, да ви вече знаем кога е залата за понеделник. Аз опет пак ще ви кажа, просто за ваша информация да знаете. Ще пуснем в фемини групата, къде ни се премества курса. И така, сега вече трябва да разкажа за какво точно ще си говорим в този курс.